Защо? Да се мир оттам. Я внимайте сега. Първо, строго се забраняват всекакви разговори, погледи и подхвърляне на бележки между младежи и девойки. И второ, ако някой от нашите питомци наруши тая заповед, да си стяга куфърчето и друм. Няма тук да си играем на абстрактен хуманизъм. Сега ще видите вие комбо пядели.